they used to sing this before. Мой духовный учитель Шрила Прабхупада винаги пееше тази песен при да лекции. Possibly is one of the shortest songs we know. И вероятно това е една от най-късните песни, които ние знаем. Four lines. Само четири реда. And it is just describing different aspects of Krishna's lila. И тази песен описва няколко различни аспекта от забавленията и характеристиката на Кришна. Yes. In Vrindavan. Когато той е във Вриндаван. So there he performs different pastimes with his devotees. Там той има различни забавления със своите близки. And let's see, here we have the words. This Radha Madhava, this is actually the Radha Madhava deities in Mayapur, in India. Снимката, която виждате, това са мурките в Индия, които се наричат Радха и Мадхава. Кунджа Бихари, Кришна is Радхава. He is surrounded by, you could say, his devotees, the gopis. These are the eight principal gopis. Кришна е заобиколен от своите много близки гопи. Giri Varadhara означава, че той повдига холма Говарда. Yashoda Nandana is a very dear son of Mother Yashoda. Той е любимият син на майка Yashoda. And Raja Janaranjana delighting the residents of Vrindavan. И той носи наслаждение на всички жители на Вриндаван. Yamuna Tiravanachari is playing on the bank of the Yamuna River. И също така той винаги гледа да си играе на брега на река Ямуна. Yeah.
Един въпрос бърз. Колко от вас не разбират английски? Вау, браво. Всички знаете английски. Добре, имате ли нужда от превод? Или това просто ще ви бави и ще ви разконцентрира? Май няма. Май няма. Пак не се разбира. Ама все пак на някои такива по-термини. Тоест, някъде, ако не разберем, да попитаме, така ли? Да ви... Не, а така нещо, който ще се избави. Ами, ще се слушам да ги много English. Не, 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 Значи, тъй като всички знаете английски, ако някъде объркнеш, ще ми помагате. Това ще става. Български е добре, го знам. Та мама виж ми бъдае, кашна къща, и тали си да гледам да слами, и да ми не е да спеш сара сваше да им рим, да ми почали, да ми решеш, шуя, да ми пошат, да ми шат, да ми не. So, we will speak about, this is a verse from Bhagavad Gita. Това е един стих от Bhagavad Gita. Chapter 8, Attaining the Supreme. Глава 8, която е наречена Достигане на Върховния. And now you have a chance to learn a little bit of Sanskrit. И сега имате уникалната възможност да научите малко санскрит. And chant another mantra, which is, as I said yesterday, all these verses, they are composed with a certain meter, and they can be, even you can sing them, but we call it chanting, repeating it in a melodious way, and it is transcendental song. Имате възможност сега да повторите още една такава мантра. Както вече вчера споменахме, всеки един стих от ведическата литература може да бъде приеман за мантра. И всеки един от тези стихове има няколко различни начини, по които може да се изпее, да се изговори различни мелодии. Така че сега ще пробваме една. So, to give some idea, the, when there's a line on top of the vowel, like the A. Малко във връзка с изписването на, на самите букви, когато има чертичка върху някоя буква. Това означава, че трябва малко по-дълго, два пъти по-дълго да се произнесе тази. And then you have an S with a dot underneath. А когато имате S с точица отдолу. And you have an S with a little slash on top. Или S с чертичка отгоре. So they're both like sh. Те се произнесат не S, S, а се произнесат Sh, българското Sh. You have the Sa, and then you have Nash, Yatsu. Okay, so we can actually go and then, well, that's not important for you when there's a little apostrophe in front. There was an A and it's gone, so on, because there's another vowel in before, so they don't take the two vowels, then one goes and you combine it. Нещо уникално за изписването на санскрит е, че понякога се изяжда, се изчезва буквичката А. Предопределена дума, когато е, когато е след гласна. So we don't say Bavoania, it's Bavonia. Yeah. Anyway, so we can practice word by word. Сега ще повторим дума по дума. Парас. Парас. Тасмат. Тасмат. Ту. Ту. Баво. Баво. Ньо. Ньо. Якто. Якто. Якта. Якта. Санатана. Санатана. Я. Са. Са. Сарвешу. Сарвешу. Бутешу.
Будешу, нашьяцу, на, винашьяти, винашьяти. Парастасмату бавоньо, парастасмату бавоньо. Вьякто вьяктат санатана, вьякто вьяктат санатана. Якса сарвешу бутешу, якса сарвешу бутешу. Нашьяцу на винашьяти, нашьяцу на винашьяти. Парастасмату бавоньо, парастасмату бавоньо. Якто вьяктат санатана, вьякто вьяктат санатана. Якса сарвешу бутешу, якса сарвешу бутешу. Нашьяцу на винашьяти, нашьяцу на винашьяти. Sounds professional. So who has enough confidence to lead us in the same type of chanting? It's not very difficult. Just try. Nobody will laugh, don't worry. Just try. We can do it one more. Parastasmatu bhavanyo, parastasmatu bhavanyo. Vyakto vyaktat sanatana, vyakto vyaktat sanatana. Yaksa sarveshu bhuteshu, yaksa sarveshu bhuteshu. Nashyatsu na vinashyati, nashyatsu na vinashyati. А може да знаем какво означава? Ще дойде този момент. Да не бързаме. She is asking them whether we're going to know what we're going to do, what we're singing now. Oh yes, and you will hear about it very soon. Ще дойде. Yes, after you chant it, we will explain the meaning. Вие поведете. Може да обясним. It will not be a secret mantra. Няма да бъде тайна мантра. Parastasmatu bhavanyo. Oh no, you see a ball. Parastasmatu bhavanyo. Yes, parastasmatu bhavanyo. Vyakto vyaktati sanatana. Tati? No. Vyakto vyaktati sanatana. Vyakto vyaktati sanatana. Yaksa sarveshu bhuteshu. Yaksa sarveshu bhuteshu. Nasyatu na vinashyati. Nasyatu na vinashyati. Parastasmatu bhavanyo, parastasmatu bhavanyo. Vyakto vyakta sanatana, vyakto vyakta sanatana. Yaksa sarveshu bhuteshu, yaksa sarveshu bhuteshu. Nashyatsu na vinashyati, nashyatsu na vinashyati. Parastasmatu bhavanyo, parastasmatu bhavanyo. Vyakto vyaktat sanatana, vyakto vyaktat sanatana. Yaksa sarveshu bhuteshu, yaksa sarveshu bhuteshu. Нашьяцу на винашьяти. Нашьяцу на винашьяти. Like somebody who's studied Sanskrit for years. Maybe another life. Well, past lifetime. Who knows? So now let's see the word for word. Unless somebody else is eager to do it. Somebody else wants to? I don't want to. Entusiasm. Майна. Okay. Para. Transcendental. Yes. Is it transcendental in Bulgarian? Yes, transcendental. The universal word. Yeah. In German, it's transcendental. Oh. And in Spanish, transcendental. Transcendental. So, you know, very good.
Tasmat, tasmat, to that. To what? Yeah, no, but I'm thinking whether we should repeat the English one or the Bulgarian one. No, you can just translate. Okay, come to what? To but. No. Baba. Nature. Природа. Anya, another. Друг. Avyakta, unmanifest. Непроявено. Avyaktat, to be unmanifest. Към непроявеното. Sanatana, eternal. Вечно. Yaksa, that which. Това, което. Sarveshu, all. Всичко. Bhuteshu, manifestation. Проявления. Yes. Nashyatsu, being annihilated. Да бъде унищожено. Na, never. Никога. Vinashyati is annihilated. Бива унищожено. So now Krishna, he will speak about another nature. He says, there is another unmanifest nature. Кришна тук започва да говори за друга природа, която е непроявена от тази, която ние сме свикнали да виждаме. Which is eternal and is transcendental to this manifested and unmanifested matter. И тази друга природа, тя е трансцендентална, отвъд пределите на тази природа, която сме свикнали да виждаме, и е непроявена. It is supreme and is never annihilated. Тя е вечна, върховна и никога не бива унищожавана. When all in this world is annihilated, that part remains as it is. Когато всичко на този свят бива унищожено, тази природа остава. So, this verse speaks about, actually speaks about spirits, spiritual world. Всъщност този стих описва духа или духовния свят. This is, you could say, the fundamental first real understanding necessary to enter into spiritual understanding. И това знание, което този стих дава, е основно, за да може човек да навлезе в духовната сфера. Speaking about spiritual sound and mantras. Когато говорим за духовен звук, за мантрите. So, unless we understand there are actually two natures, all this doesn't make much sense. Докато ние не проумеем, че има две различни природи, ние няма как да разберем това, за което става въпрос в тези стихи. Because what is prevalent today in society, in the world, is what we would simply call materialism. Тъй това, което в момента е превъзхождащо в света, който ни се обикаля. В културата, която сме заобредени, е така, може да го наречем материализъм. Especially those who are considered very advanced in knowledge, scientists. И това, тази теза се поддържа още повече от тези хора, които се наричат учени. The great majority of them think that the only thing that exists is matter. Мнозинството от тях счита, че единственото нещо, което съществува, е материята. When you speak about spirit or spiritual or transcendental, it's just fiction and mythology. За тях идеята за духовно, трансцендентална и духовна природа, за тях тази идея е измислица, нощна фантастика. Speak about something like a soul or a spiritual being, it's all just imagination. За тях идеята за душа и за дух е наудничава. And one of the reasons simply is you can't see it. Една от причините, поради която те приемат тази идея за такава, че те просто не могат да видят душата, не могат да я усетят, да я пипнат. Or you cannot measure it and have some instruments to capture the presence of that. Също така те не могат да измерят с инструменти, които имат. Yes, because actually if you think about it, what they say, many things are quite like fiction almost. Но ако погледнем нещата, те са и 9% нещата, които те споменават, трябва да погледнем, те също звучат като научна фантастика. They speak about the origin of the universe as a great explosion. За тях Вселената е породена от голям взрив. That nobody has seen. Нещо, което никой до сега не е виждал. And you imagine it in reality. И всъщност те си го представят, че съществува. They will give a good, their argument is that with our instruments, we are perceiving
some waves that are coming from a very distant place. Техният аргумент за тази теория, че със своите инструменти те улавят вълни, които идват от много далечно място, което те фащат. Our conclusion is that these waves are still coming from that original explosion. Wow. Okay. Sounds fantastic. Obviously. И тяхното заключение е, че тези вълни всъщност са все идват от епицентъра на взрива. Той все още има някакви вибрации, които издава. But then if you speak about some other world that is beyond the material universe, this is completely out of the question. Те приемат това за реалност, но в момента, в който ми се спомене нещо като друга духовна природа, трансцендентална природа, те отхвърлят тази идея. But that is precisely what Krishna explains in Bhagavad Gita, that there is another nature. Но всъщност Кришна в Бхагавад Гита описва и обяснява, че наистина има такава друга природа, духовна природа. The qualities are different, very different from what we have in this world. И качествата на тази духовна природа са различни от природата, в която ние сме заобиколени, от материалната природа. Here he uses the words avyakta, avyakta. Sometimes manifested, sometimes not manifested. Тук той използва термина avyakta, avyakta, който означава, че понякога се проявява, понякога не се проявява. And that we can observe. That is not fiction. И това не е нещо като измислица, това нещо, което ние можем да наблюдаваме със собствените си очи. Like things appear and disappear according to the seasons. Например, според сезоните се проявяват различни неща или не се проявяват различни неща. Mm-hmm. Things are constantly changing. Нещата около нас винаги се променят. Like any construction like this building, all we have, if we look back at history, there are buildings that have been constructed many hundreds or maybe even thousands of years ago. Ако погледнем назад в историята, можем да видим сгради, които са на стотици години. Because of the influence of time, they are being destroyed. И поради влиянието на времето, те започват да се рушат. They're called ruins. Или вече се рушат. Ruins. Руини, могат да бъдат наречени. Се наречат. Some are famous ruins, so we are trying to preserve them. Има някои от тези руини са с статуквото неизвестни и затова се опитваме да ги запазиме. They become monuments. Те стават монументи, паметници. But it's a big effort to preserve these monuments. Но реално погледнато запазването на тези монументи е доста сериозна, трудна работа. And if you just leave them without doing anything, и ако просто ги оставите, ведете така, без нищо да правите за тях, it's a matter of time they will actually disappear. С течение на времето те ще изчезнат, те ще се разпаднат. But, and that is true, science tells us, nothing really disappears, it's only transforms. Но едно нещо, което сме съгласни с учените, че нищо никога не изчезва, то просто се трансформира в естествените си неща, които е изградено. So, they speak about the conservation of energy. И затова учените говорят за консервацията на енергията, запазването на енергията. Yes, you have a certain, let's say you have a certain amount of energy. Имаме определено количество енергия. And it is now manifested like this. То се проявява пак количество енергия, се проявява в определена форма. And then it disintegrates, but it doesn't disappear. И след това то се разпада. И тази енергия не изчезва, се трансформира. Let's like say fire, we all have the experience, you have a piece of wood. Също както огъня, имаме дърво, което слагаме в огъня. And then we say the fire consumes the wood. И ние казваме, че огънят поглъща дървото. But it just doesn't become nothing. Но не е така, че дървото става нищо. No, it is transformed. We see smoke. Не, то се трансформира. Виждаме. Огън, пушек. So the what we would say the elements or the atoms or molecules that constitute the wood, they are just being transformed and now they are floating as smoke and then finally settle as ashes. Как елементите на дървото биват трансформирани в друго състояние. So, but that's the nature of the world. Everything that has been created will be destroyed. И това е естествената природа на света, която живеем. Всяко нещо, което бива проявено, в един момент почва да се разпада и става непроявено. And that includes our bodies also, unfortunately. Yes. И това включва също така и нашето тяло, за което съжаляваме. Опитваме се всячески да се противопоставим на тази разруха, но това е нещо, което е
Ne împărtim procesul. That's your business. My business? Yes, your business. Okay. Trying to maintain the body in good shape. Да, това е един нашия бизнес, да се опитваме да поддържаме тялото в добро състояние. I'm also trying. Yeah. Everybody tries. Всеки се опитва реално. One good measure is to, you know, eat properly. Едното условие за да имаме добро тяло, добро здраве, да ядем правилно. Because there are things that accelerate destruction. Тъй като има неща, които можем да си харчваме, те да ни ускорят разпада. We all know that. Smoking, drinking and all these habits, they shorten your lifespan. Те ни скъсяват живота. So we try to, if we have a little intelligence, like you are, малко интелигентност, like you all are, so you don't, generally I don't think anybody smokes and drinks. Предполагам, че никой от вас не пуши, не пие. Or you're trying to give it up, which is awesome. Или поне се опитвате да ги откажете. So that means, yes, maybe we can live 100 years. Това означава, че ако нямаме тези навици, ние можем да живеем поне до 100 години. В добро физическо състояние. Това ще бъде голямо постижение. Ако имате достатъчно пари, добро здраве, защо пък да не живеете до 100 години? Just recently, one of those oldest people in Japan, generally, that died 127. Наскоро един от най-възрастните хора на света, един японец, който почива наскоро на 127. What the record is, maybe 132, something like that. И не знам какъв е рекордът, доколко съм чувал 130 нещо. But 150 I haven't heard about. Но не съм чувал за 150 години. What to speak of 200 or more. Пошто кажем за 200. So, this manifested unmanifested we will also experience. Така че ние всеки ден изпитваме това проявление и непроявление. And we experience every day, maybe in our family, for sure we have experienced it. Our grandparents generally are gone, right? Нашите in many cases. Or your great grand, if you're a little younger, your grandfather may be still alive, but your great grandfather probably not. Или пра Yes. So that's the nature of the material world. И това е природата на материалната енергия. Everything is temporary. Всичко е временно. And then there is, Krishna says, the other one, Sanatana. Обаче тук, в този стих, Кришна обяснява, че има и друга природа, Sanatana. It's the eternal nature. Това е вечната природа. When sarveshu bhuteshu nashyatsu, when all that we see is destroyed, тази природа, когато всичко, което ние виждаме, бъде унищожено, тъй като това е въпрос на време, even the sun, which they say has been burning there for some billions of years and may go on for another 3 or 4 billions of years, eventually it will burn out. Дори слънцето, което има огромен период на живот, евентуално в един момент ще трябва да изгори до край. There will have a lot of speculation what happens then. Има доста спекулации, нали, какво ще се случи след това. I think it becomes what they call a dwarf, and then what, who knows what, and then so then the whole universe basically will collapse. И тяхната теория, че тогава цялата вселена ще пропадне. So Krishna says, well, this is happening again and again, but the Sanatana world remains as it is, never affected by these changes. Кришна споменава, че това става постоянно. Разпадането. Но духовната природа никога не се разпада. Now spiritual sound, Shabda Brahma, is a vehicle to transport us to that Sanatana world. И така, духовният звук, за който споменахме вчера и говорим днес, то е като средство, чрез което ние можем да отидем да се пренесем в тази духовна природа. Yeah, sound, like yesterday we talked a little bit about the qualities of sound, is a very special element. Звукът е един много специален елемент. By sound we can understand things that are beyond our vision, for example. Oh, that's not a good idea. Sound, it makes too much sound. Прави прекалено много звук. So, yes. Right? I mean, sound, we can understand things by sound, by hearing, that are beyond our vision. Ние можем да разберем за определени неща, само чувайки за тях, дори да не можем да ги видим. And when we sleep, generally we wake up by
some alarm device, alarm clock. И когато спиме, ние се събуждаме отново чрез звук, аларм. Which makes a sound. It doesn't emanate some nice smell. Не пуска някакви аромати или светлини. Or even lights, probably for most people will not work. So, yes, sound is has a special quality. And when it is spiritual, then it can awaken our consciousness to the higher plane. И когато този звук е духовен, то може да пробуди нашето съзнание, може да се извиси на по-висока форма. So, so the Vedic literature they tell us we shouldn't stay in the temporary world. Съветът на ведическата литература е, че ние не трябва да оставаме в временния свят, материален свят. We should go to the eternal world. Ние трябва да се извисим към вечния свят, вечната природа. And the obvious reason is that we by nature are actually also eternal. И причината за това нещо е, че ние самите по природа, ние сме вечни. In our present condition, we don't really understand that. В сегашното си състояние, ние не можем да разберем точно как това е така. Very much identified with the body. Ние се идентифицираме с тялото, което притежаваме в момента. You're convinced that this is me. Убеден сме, че това съм аз. But Vedas tell us, no, it's not. This is an, actually it's a kind of car that we use, a vehicle to move from one place to the other. Но всъщност ведическата литература ни казва, че ние не сме тялото. Тялото е просто превозно средство, което душата използва. And when the car doesn't work anymore, we go get out and get into another car. И в момента, в който това превозно средство спре да работи, душата излиза и отива Very much срещу. As we do now, you may have a car and it will last for 10, 15, 20 years, then it will break down or will not work anymore. So what do? You just don't sit in the car forever. No, you go out and get another one. Yeah. Също както в момента, ако някой има от дълго време кола и в един момент тя се развали, той отива и си взима друга кола. So the body is like that. It's like a yantra, it's called in Bhagavad Gita. It's a machine. Бхагавад Гита, санскритският термин, който се използва за тялото, се нарича янтра, машина. So we are sitting on that machine. И ние сме разположени в тази машина. Yeah. And when the machine doesn't move anymore, then we call it death. И когато тази машина не се движи, then ние наричаме това състояние смърт. Get into another machine. Тогава в този момент душата отива в друга машина. How that works, that's another topic. But the point is that this is not very pleasant for an eternal being to always has to change from one situation to the next. Основният момент, който вече искате да ни облегне, да ни покажа, че вечната душа, вечното живо същество не се чувства приятно, когато трябва постоянно да сменя машинки. Especially because actually that change is not under our control. Особено когато тази смяна не е под наш контрол, не е под контрол на живото същество. Some philosophers, existentialists, have understood that point. Някои философи са разбрали този момент, този дълбок момент. And they're very, you could say, angry about that. И може да се каже, че те са доста разгневени относно този момент. They feel thrown into a world they haven't chosen. Чувстват се сякаш те са били поставени в свят, в който те не са искали да бъдат поставени. Think about that, you know. You may have been born in a certain family, for example, or even in a certain type of body. Може да се родите в определено семейство или дори в определено тяло и да не се чувствате щастлив, да не се чувствате удовлетворен от това нещо, от тази ситуация. And I'm not sure. Well, if I look around and I ask everybody, are you happy with your situation. Ако в момента задам въпрос дали се чувствате щастливи в ситуацията, в която се намирате. If you think about it, why do I have to live here, for example? И си задавате въпрос, що трябва да живеем тук? Why have I been born in a poor family? Защо съм роден в бедно семейство? Why not
in a millionaire's family in California. Что они дают сам видов миллионерского семейства в Калифорнии? You think that's like the perfection of life? Някои тоест хора се считат, че това е съвършенството на живота. But the point is that when we are born, we don't really choose our family. Идеята е, смисълът е, че когато ние се раждаме, ние реално времето не избираме семейството си. We don't choose the country where we are born. Ние избираме държавата. And not practically nothing, not the type of body we get. Реално погледнато нищо не избираме, дори тялото, в което ще попадне. Who wants to have ears like this? Кой иска да има такива големи уши или такъв нос? Yeah, you're laughing because you don't have ears. Смеете се, защото ги нямате, ама. If you have them, you're really unhappy. Every time you don't even want to look at the mirror. Ако ги имате, със сигурност не бихте искали да се погледнете в огледало. What am I going to do about these ears? Какво ще правя с тези уши? In the past they tried to tape them, you know, so they yes. So as soon as you step outside, everybody will laugh. So you do something, you know, to. Правите нещо за да прикриете. Anyway, so the point is that yes, we are. How you say in English? I know the German word. Say it in German. Ausgeliefert. We are bewildered. No, not that. I was in Spanish. In Spanish? Even there it is not come immediately. It's like you are forced into a situation and you can't do anything about it. А това е положението, когато си принуден да бъдеш в ситуация, в която ти не искаш да бъдеш. So, yes, existentialists... Когато можеш да направиш нищо по въпроса. Existentialists, they really are... the whole philosophy is, you know, this is not... Good, it's not light, and why is it like this, and I don't really like it. И опапенето на тези философи е, че те са боли поставени несправедливо в такава ситуация. Life doesn't have any meaning. Животът няма смисъл. And the real conclusion is suicide. И истинското заключение, реално погледнато, е самоубийство. Yes. So, that's not a very intelligent conclusion. И като замисли човек, това определено не е доста интелигентно решение на въпроса. Therefore, if we ask why is it like this, then we will get the answer from the Vedic literature. Но ако си зададем въпроса защо е така, ние ще получим отговора от ведическата литература. And at the same time, we are told it's not actually a very good idea to keep changing from one situation to the next, especially if it's beyond your control. И ведическата литература казва, че не е добре да продължаваме да се въртим в този кръг обратна смяна на това. The first thing Krishna explains in Bhagavad Gita is Dehantara Prapti. When this body comes to its end, you get another one, but he doesn't say what type. Едно от първите неща, които Кришна обяснява в началото на Бхагавад Гита е, че в момента, в който ние напуснем тялото, ние отиваме в друго тяло, но не е така, че ние избираме нашето друго тяло. So that's a very crucial question. What type of body or what kind of car will I have next time? Затова този въпрос е толкова важен, каква ще бъде следващата ми кола или следващото тяло. But then he will explain in the transcourse of Bhagavad Gita that even if you get the best type of body you can imagine. Но по-нататък в Бхагавад Гита Кришна продължава да обяснява, да скрива знанието, че всъщност дори да получите най-доброто тяло или най-добрата кола. Still it's not a good choice. Все още това си остава много лош избор. Because even that will not last forever. Защото и дори най-доброто тяло в материалния свят няма да продължи да живее дълго. And it could be on a different planet, and the lifetime could be like not 100 or 200 years, maybe thousands of or millions of years. Може дори да е на друга планета и продължителността на живота да е далеч над човешката, която сме свикнали. Well, that sounds like fiction, right? Това определено слуша като научна фантастика, нали? But it's not completely illogical. Но не е съвсем без логика. Чували сме за теорията на относителността. Всичко е относително. Like these small mosquitoes, they may live for a few hours. Също както, примерно, комарите могат да живеят няколко часа. Then a cow may live for 20 years. Една крава може да живее 20 дена. Human beings, 100, more or less maximum. Хората около стотина години. And there are other living entities. Well, there are some turtles who actually do live more than 100, 200 years. И има други живи същества, животни, които живеят над. Trees, definitely.
Снухте дървета живеят доста дълго. Some big oak trees that are 500-600 years old. Има огромни дъбове, които са на 500-600 години. In California the redwood trees are thousands of years old. В Калифорния има дървета, които са на 1000 години. So on other planets there are living entities who have a more lifestyle lifespan that is even longer than that. Това е лесно да приемем, че може на други планети да има живи същества, които живеят. At the end, everybody will be destroyed. Но any time of body, any time of body will be destroyed. Че независимо какво тяло, колко продължителност на живот имаш, ще дойде един момент, който ще има край. So therefore, Krishna makes the point. There is another nature. Try to go there. И затова Кришна дава тази този съвет, че има друга природа, духовна, вечна. Затова се опитай да се преселиш там. Да. Yes, because when the destruction takes place, it's only the external body, the spirit soul, the spiritual spark is not destroyed. Защото в момента, в който тялото започне да се разпада, се разпада единствено само материалното тяло, докато душата остава. So instead of accepting another body that will be destroyed, even if it's better, why not get a body that will not be destroyed, which is spiritual? Затова защо да получаваш ново тяло, което отново ще бъде, ще се разпадне. Не ли по-добре да се преселиш в тяло, което ще е духовно и ще бъде вечно. And the process to get to that type of body is yoga. И процесът за получаване на такова духовно тяло е йога. It's connecting with the supreme eternal Krishna's body when it's not destroyed. Свързване с върховното живо същество Кришна. And as he explains in that very same chapter number 8, if one can be conscious at the end of life, thinking of him, then one will get a body like him. И Кришна казва в тази глава 8 глава, че ако човек осъзнат за него, на края на живота си той ще получи тяло като неговото, т.е. за вечно. So, the easiest and most efficient process is practicing this by sound vibration. И най-лесният начин за практикуване на това нещо е чрез звуковата вибрация. And well, we already did that, and it's a matter of practice, regular practice, so we can perceive the effect. Ние вече го направихме и това нещо като всяка една друга практика трябва да се прави редовно, за да може човек да усети нейния резултат, да има резултат. The ultimate result will be a transformation of consciousness. И крайният, върховният резултат ще бъде трансформация на съзнанието. From material consciousness into spiritual consciousness. От материално към духовно. And again, as Krishna explains in that chapter, in text 5 and 6, depending on what type of thinking or consciousness we have at the end, that's where we're going. И както Кришна обяснява, моментът на смъртта е много важен, тъй като в момента на смъртта, каквото е нашето съзнание, такова ще бъде и следващото ни живот. Ако съзнанието ни ще има здравен живот, ако е духовно, ще има духовно живот. Антакале чанамева смаран чакба калева. He'll say at the end of time, which means the end of time we have in our body, if we can remember him, then we go to him. И затова той казва, ако на края на живота, в момента на смъртта, ако някой може да се спомни за мен, той ще дойде при мен. And if we remember something else, if we think in our mind, our consciousness focused on something, that's where we will go. И ако обаче нашето ум е насочен към нещо друго, ние ще отидем към него. So therefore, developing our consciousness in a specific way is crucial to success in life. Затова един от успехите в живота е човек да си подчини съзнанието, да бъде в определена насока. Yeah, we should not leave it up to chance. Let's see what happens. Не трябва да го оставяме на шанса, на късмет, нали? Да видим какво ще се случи. We can do that, of course. Определено можем да направим и това. And the general explanation is what will happen is what is most important in our life and where we generally think about the things we think about, that is the direction we will be going. И отговорът на този вид мислене е, че ние винаги насочваме ума си към нещо и това е нещо, което ние обичаме най-много през целия си живот. Така че в момента на смъртта ние ще мислим за това. Which makes sense, even now we are here.
So every one of us will go to a different destination after some days or weeks. Също както сега в момента ние всички сме заедно тук, но всеки един от вас ще си тръгне в определена посока, в определено място. Where do we go? We just wander and let's see how the wind blows and we'll go there. Така че не е така, че нали, където и да иде, фото и да стане. Защото на вятъра ще тръгне. Some people do that. Има и хора, които правят това нещо. They just start walking and let's see what happens. Тръгват някъде и да видим какво ще се получи. Generally we have a very concrete idea where we will go. По принцип ние винаги имаме посока, винаги сме. Have a destination, right? Винаги имаме цел, която гоним. And we type in the destination in our GPS and it will tell us how to go the fastest way. И слагаме тази цел в нашия GPS и то ни дава различни маршрути. So it's our choice. We can go north, east, west, south. We can take a boat and go to the other side to Turkey maybe. Yeah. Why not? Maybe not such a good idea nowadays, but it's your if you're stupid, it's your choice. Okay. But nothing against Turkey. But with Erdogan, you never know him. Yeah. Or to the, what is it, east, to Putin? Well, yeah, maybe yes, maybe not. Nowadays, what is it safe? Donald Trump and... So, but still we make a choice. Yeah. Okay, всеки може да си избере. We think going to Germany is better. No, no better. No. Oh, America. No, America is out. The American dream is... Kaput. So, maybe China is the... No. So that's the point. We think no, this not, maybe there. Yes, oh, I will go there. Ние винаги избираме къде да отидем. We make a conscious choice. Правим съзнателен избор. According what we think is beneficial. Според това какво ние си мислим, че е благоприятно за нас. Or where will maybe we become happy. Или къде ние бихме могли да бъдем щастливи. As we explained yesterday, Ananda Maya Vyasa, it's the natural tendency of every living entity. Както вчера споменахме, това е естественото търсене на всяко едно живо същество, търсенето за щастие, къде да бъдеш щастлив, как да бъдеш щастлив. Nobody makes plans to become miserable. Никой не си съставя планове за да бъде, за да страда. We all make plans. What is our plan? Our plan is to avoid misery and to become happy. Ние всъщност винаги правим планове, но нашите планове са свързани това да избегнем страданието и да бъдем щастливи. Now, whatever plan we make within the material atmosphere, which is manifested, unmanifested, ultimately it's a failure. Сега има един интересен момент, че какъвто и план да направим в материалната сфера, в материалната природа, той винаги ще се провали. Because even if our plan is successful, защото дори и той да е временно успешен този план, for how long? That's again. Колко дълго? We should never forget that. Nothing is permanent, it's temporary. Това е нещо, което трябва да запомним, че нищо в материалния свят не е So therefore the best plan is to go to a place where there is not this unfortunate change which means destruction. Затова най-добрият план е човек да се насочи към място, където няма да има този разпад, материален разпад. So spiritual sound, that's the key. И ключът към това пренасене, към тази духовна природа е духовният звук. It's the main practice. Това е най-главната практика. But as with everything, then there is the fine print. So if you really want to have the success, then you have to also consider many other aspects. Но също както с всяко друго нещо, дори с духовния звук, винаги има нещо, винаги има различни фини аспекти, които трябва да бъдат изпълнени. We will not talk about it now. Няма да говорим за тях в момента. Not spoiling your day. Няма да ви разпалям деня. No, I mean, you know, like we can understand any serious endeavor. There are some things, as we also explained, that you should do, and some things that you shouldn't do. Във всяко едно нещо винаги има два момента: неща, които трябва да правим, и неща, които не трябва да правим. Say you have a therapy, like you become a little good. People come here also because they don't feel very well. Okay. Хората идват тук, защото не consult a health specialist. Затова се консултират с здравословен специалист. You know, my heartbeat is irregular or high blood pressure or constant headaches and pain in
my this and that and the other. So then there will be analysis, and they will tell you, well, you know, because what is your diet? Oh, well, I'm eating, you know, for breakfast, 2 hamburgers, for lunch, 5 hamburgers and 3 Coca-Colas, and at night, pommes frites and whatever you want. You know? Pizza. Pizza and a bottle of Chianti. So then the result after a few years, or even less than that, is страшна диета. Your body is messed up. Че тялото ще бъде изкапан. And you are suffering. И ще страдаш. And finally you have a little intelligence and say, I go to Vitarama. И накрая се проявява малко интелигентност, аз отивам в Vitarama, да стана, да бъда здравословен. And then the doctor will say, well, you know, no more hamburger. Доктор ще каже, без хамбургери. It was, take out the Coca-Cola. Без Coca-Cola. Just plain pristine well water, spring water, natural spring water, and this and that and the other thing. Then exercise. Don't just, you know, sit in front of the TV for 10 hours. It's not a good idea. Не е добра идея просто да сидиш пред телевизора за 10 часа. Take a walk, do the ups and downs, you know, sweat a little bit. Изпоти се малко. Too much. Yeah, yeah. You want to get healthy? Yeah. So, an intelligent person will actually maybe do that. You know, we will skip all the bad habits, acquire good habits. Съзнателно ще избере да прекрати лошите навици и да се създаде нови добри. And maybe even after a short time, suddenly come back. I really feel much better. Thank you. И след известно време ще има резултат, положителен резултат. And it will inspire the person to kick the habit for good. И това ще вдъхнови тази личност да продължи още по-сериозно и по-сериозно по този път. Bad for McDonald's, good for you. Лошо за Макдоналдс, добре за нас. Yes, so it's a logical thing. Това е доста логично, нали? So whatever we want to achieve, there's some certain practices that are favorable and certain things that are better to avoid because they're not favorable. Затова за постигането на всяка една наша цел винаги има две неща. Неща, които трябва да избягваме и неща, които трябва да правим. And those who are very serious and determined, they will do it. И ако има и решителност и устременост, and they, as we say, they will see the result. Тогава ще има резултат. Nobody has to tell you you are feeling better. You do feel better. Никой няма как някой да ни каже, че ние се чувстваме добре, ако не се чувстваме добре. В момента, в който се чувстваме, ще бъде добре. Transforming our consciousness into spiritual consciousness is also very practical. Така че трансформацията от материално съзнание към духовно също е нещо много практично. It's not some theory or daydreaming. Не е просто теория или блям, измислица. You will know the result by practical experience. Резултатът ще бъде получен чрез практическо действие. So we always say, you know, just it's free, we don't charge anything, just try. И също така ние казваме, no secret mantra, това е безплатно, няма нужда да плащате, просто трябва да опитате. Secret mantra, you have to pay a few hundred dollars, no. Няма нужда да плащате някои стотин долара за някоя тайна мантра. It's open and you can just take it and chant it and see what happens. Да, може да вземете мантрите, да ги повтаряте и да видите какво ще се случи. So, are there still any doubts? Има ли някакви съмнения все още? Are you convinced? Или сте убедени? My pitch here. So, okay. If you have some doubts or comments or any questions, ако имате някакви коментари, съмнения или въпроси, чувствайте се свободно. It's always a sign of intelligence to ask a question. Задаването на въпрос е признак за интелигентност. Which doesn't mean if you don't ask a question. Което нали път ми означава, че ако не знаете въпроса, че сте интелигентен. But you're more intelligent if you're able to conceive of a question. So. И така. Има ли интелигент? Yes. Oh, thank you. I was going to ask, how about when you go into the next life, you said you don't choose your family, you don't choose your etc. On what basis do you do that then?
How the change takes place? No, more like why do you, you know, why someone born in Bangladesh and why someone born in Bulgaria? Okay, good question. Yes. Because you're in the Boers. I'm in the Boerski. Apparently the answer is too long, so I should change my question. No, but it's a very important, actually that's an intelligent question. So we learn from scripture also, from the sages, that there is the law of в ведическата литература ние научаваме за закона на карма. It's a law. Това е закон. It's not that it happens to some, but not to some. Не е така, че това карма се случва на някой, пък на друг не се случва. Това е за всеки. It's a logical law. И отново това е един доста логичен закон. Which we can observe in this very reaction or result, consequence. Това е законът на действието и резултатът от всяко едно действие. Like we had this example of the guy who eats 2 hamburgers and 5 pizzas and whatever. Как се говори за този човек, който има страшна диета? So that's an action. Страшна диета. Това е определено действие, което той действа. And you have a reaction to that kind of habit. И тези негови действия има резултат. It's not you're becoming more and more healthy. Не е така, че ставаш по-здрав, по-здрав, по-здрав. If the body is strong and young, for some time it seems nothing happens. Ако тялото е младо и здраво, за определен период от време ще изгледа, че нищо не се случва, че всичко си окей. We know. Yeah. Yes, that something is happening and it's only a matter of time when you will reap the fruit of many years of living like that. Но резултата се крие и може да се покаже след няколко години. So therefore sometimes parents, if they're intelligent, they try to stop their children from developing this type of habit. Затова интелигентните родители спират децата си на време да не развиват такива навици. Think of the future. И казват, мислете за бъдещето. If you continue like this, this will happen, this will happen, this will happen, right? Ако продължите по този начин, ще има определени резултати. And the children will probably laugh and not take it very seriously. Децата си ще се смеят, няма да го приемат много сериозно. And then suddenly when they get older, в един момент, когато по-стареят, and they have their first ulcer at the age of 18. И когато има първият рак на 18 години. They started the bad habit at 8. Защото са започнали с лошите навици от 8 години. So 10 years later, the first symptoms, I mean, we have. Nowadays, people with already diabetes and whatever, when they're young. Така че, това го виждаме и в момента, не е измислица, има млади хора, които са болни, диабет, рак. This doesn't happen just by chance. Но това не става просто е така. It happens because you did certain things and now you get the result of that. Това става, защото ти си извършил определено действие и сега получаваш резултат от това своя действие. And the same we can do the positive if you actually follow your recommendations and you know what is taught here on diets and so many things, then we will see there's an improvement in my health. Този закон важи също така не само за отрицателни неща, но и за положителни. Когато човек действа положително, той ще има положителни резултати. In ordinary life, if you become a criminal, it's very likely you will be caught and be judged and sent to jail. В живота, ако някой стане престъпник, има много огромна голяма вероятност той да бъде хванат, арестуван и осъден и да лежи в затвора. That doesn't happen to everybody. Това не става на всеки. It happens to those who act in a certain way. Това става само на тези, които са станали престъпници. Who break the law. Които нарушават закон. And if on the other hand you become a very good citizen and helping people all the time and maybe rescuing in very dangerous situations, a person who may get a medal. The president of the country will invite you and have a ceremony and honor you in front of everybody. И добри дела, и в един момент президента да го извика, да му даде медал и всичко да е приятно и прекрасно. Yes, you get the medal of freedom. In America they have this. Invited to the White House. Може да получиш медала на свободата в Белия дом в Штатите.
Bundesverdienstkreuz. Oh my God. In Germany, yes. It's Chancellor Angela will come and give you the Bundesverdienst. It's a you know, cross of merit. Okay. So, I all understand. Right? Yeah, they know. Very good. So, action and reaction. Very simple law. Така че много лесен закон за разбиране. Имаш действие, имаш резултат от това действие. And you can observe it in nature, in chemistry. Може да се види в природата. In chemistry you combine certain elements, there will be maybe an explosion. Don't do that. Примерно в химията комбинираш определени елементи, може да има експлозия, така че ти не го правиш това. It doesn't mean, oh, why not, you know, let's throw this and let's throw that, and then boom, blows up into your face. Не, така че просто правиш нещо, миш-маш и изведнъж гърми в лицето. Or maybe next time not, you know, try it again. А може би си пробвам втория път, нали може да не гръмне. No, it's a law. Every time you do this stupid thing, it will blow up in your face. Всеки път, когато направиш определена комбинация, така ще има определен резултат. So, now the life of a human being is quite complex. Така, сега, обаче, човешкият живот е доста сложен. And the law of karma is also complex. И също така. Този закон за карма е сложен. It's a very subtle law and it will take into account every single action we do. Това е закон, който не е просто черно на бяло, ми хваща всеки един аспект, всяко едно нещо, което ние правим и не извършваме. And that is daiva netrena. They are the eyes of superior beings that are observing our actions. Това е, тук се използва термина daiva netrena. Daiva netrena означава някой по-висше стоящо същество да те наблюдава и да записва всяко едно нещо, което ти правиш. Something called the super soul in the heart. Или друг термин, който се използва, свръхдушата в сърцето. And well, the scriptures even speak about witnesses like the air and the sun and the moon and the so many beings on subtle levels that are actually all observing our actions. Юридическата литература обяснява, че човек никой не може да бъде сам, винаги има някой, който наблюдава въздуха, слънцето, земята. So when it comes time to change the body. Така че в момента, който дойде времето да се смени тялото, then as it is explained in the Srimad Bhagavatam, karmana daivana trena janto deho papataye. A living entity will enter another new body according to the result of his actions and on higher supervision. Така че в този момент живото същество напуска старото тяло и веднага отива в друго тяло, което е резултат от неговите действия в предишния живот. So ultimately, as Krishna explains in that chapter, we mentioned that, it depends on also our consciousness. Така че отново стигаме до момента, че всичко зависи от нашето съзнание. Our desires. Нашите желания. Our way of thinking. Начинът ни на мислене. So it will be, it could be finally a combination of what we want to have or want to achieve and what we deserve. Така че със сигурност това ще бъде комбинация и също така от това, което ние искаме да получим, да постигнем и това обаче, което ние заслужаваме реално. So, well, therefore there are so many different types of bodies. Затова има толкова голямо разнообразие на тела. They tell us it's 8,400,000 different. Според ведите, те казват, че има 8 400 000 вида форми на живота. Yes, we had the wheel yesterday, we saw fish and the insects and the, you know. Видяхме виенското колело и видяхме там различни. Plants and animals and birds and then finally human beings. So all, there's so many millions of this, so many millions of that. Altogether 8,400,000. Така че всичките видове, риби, растения, бозайници, хора, всичко това е 8,400,000 форми на живот. Вътре в тях има различни. So let's say here you don't have much surf, but in other places there are high waves and people really are into surfing. Така че сега окей, тук в Черно море не вярвам да имате много сърфисти, но на други места има сърфисти. Which is и големи вълни море. Also quite dangerous, actually. Което е доста опасно нещо да се прави. But you really love to play in the waves. Но да кажем, че някой много обича да сърфира. So, in one sense you are indicating to nature, you know, I have this human body, but I really love to play in the waves. It's not very practical. I have to have a surfboard and when it throws me over, I get all, you know, break my head practically. По един начин вие декларирате пред всички цялата природа, всичко, което ви наблюдава, че вие всъщност
Много харесвате да сте във водата, но всъщност вашето тяло ви пречи тялото в момента, което имате. То ви създава много условия, за да може да бъдете във водата. Well, good news, we have a suitable body. Изведнъж излиза добрата новина, че няма проблеми, ще ви дадем много хубаво тяло, подходящо за водата. What about dolphin? Какво ще кажете за дълфин? So, you may take the body of a dolphin. Така че следващи живота, продължим да имаме това настроение, no може да приемем тяло на дълфин. You can jump high. Така че няма проблем, ще си скачаме, ще си плуваме. They even will probably take a picture and put you on the, you know, your picture on the wall. Може да ни снимат. Dolphins are special beings. Дълфин са специално създание. Почти духов. Well, actually, they're very special. They can communicate amongst themselves in their own language. Yes, they're, you know, elevating okay. beings. Да. Така ли, дълфините може да се комуникират помежду си, така че наистина са интелигентни живи същества, не са просто... So, depending on your desires and what you deserve, you may get a body like that. Така че според желанията ни и според заслугите, ние може да получим... Ние получаваме определено тяло. And well, there are so many other types which are not so fortunate. You can become a street dog in India. Yeah. Има и доста несполучливи комбинации. Или резултат може да станете улично куче в Индия. You have a hard time even to eat every day. Което ще ви доведе до терзания, какво ще ядете всеки ден. Anyway, because we observe all these varieties of situations, the conclusion is this is not by chance. Но тъй като виждаме различните ситуации, които сме нарежили същества, логичният извод е, че това не е просто резултат на късмет, на шанс. Especially suffering conditions, we have to, although it may be not so easy to accept, we have to think and conclude that this is due to past activities. И дори когато ние страдаме, ако се задаваме and if somebody is born in a privileged situation, that's also due to past activities. Също така, ако някой се роди с различна привилегия, било то богатство, кръста или каквото и да е, това също означава, че той е заслужил това нещо. That's the only reasonable conclusion. Това е единственото логично обяснение на нещо. And if not, then we are really left with this very unpleasant idea of arbitrary somebody or something or whatever fate decides something which doesn't make sense. И ако не приемем това нещо, това твърдение със сигурност оставаме с твърдението, че всичко просто става и така, някой просто решава, получаваш незаслужени неща, които ти не си. Or if we accept there is a God, then even this doesn't make much sense. Дори концепцията за Бог тогава става нелогична. Become atheists or defend atheistic views, pointing out this discrepancy or this illogical situation. Голяма част от атеистите всъщност стават такива поради точно този момент. If there is a God and he's all powerful, all good and all knowing, why somebody is born like this and somebody is born like that? Тяхното твърдение, че ако има Бог, който е вселюбящ, всезнаещ и всесилен, защо тогава някой се ражда в страдания, друг? That's not just. Това е несправедливо. Why am I born with some deficiency, even by birth, some birth deficiency, and somebody else is super intelligent and in a rich family, beautiful parents and all that, and how can this be? И нали защо аз съм роден с някакви недостатъци, а друг не, друг е богат, красив, известен? No. The explanation is, it's due to past activities. Обяснението, логичното обяснение, че всъщност това е причина, резултат от наши предишни действия. Whatever we get and have, we deserve it. Каквото да имаме и каквото да получаваме, да сме получили, това е нещо, което ние сме си заслужили. Does that make sense? Doesn't the soul have some kind of memory when, for instance, a lot of these beautiful previous people are assholes? What is this talk? Oh, good question. I don't know. Yes. Okay. Въпросът е дали душата има памет, тъй като голяма част от тези богаташи са малко... Yes. We may wonder. Yes. Why some of the, let's say, you say beautiful or powerful or rich people are actually not very good people. Okay, може да се зададем този въпрос, но защо
при положение, че получаваш нещо хубаво, всъщност ти не се държиш по правилен начин. Still, whatever they have now is due to the past. Все пак, логично, трябва да заключим, да видим, че каквото имат в момента е резултат от техни минали действия. It's called pious activities. И тези действия се наричат благоприятни. Even you may do this with the purpose of getting a good future. Дори тези действия да са били извършени с желанието за положителен резултат, it's very calculating. Но добре пресметнато. Some people, well, those who have more knowledge, like in India, they may perform certain sacrifices. They're sacrificing in order to get a few, you know, a promotion on a better situation or even a higher planet in the future. В Индия има това знание, има хора, които имат това знание и затова те извършват определени ритуали и церемонии, които им дават възможност те да се в същия живот да имат по-добра ситуация. It's like somebody who here you have to work to get a good amount of money and then you go vacation on sunny beach. Например, тук някой бачка като цяла година и след това отива в Слънчев бряг за... So you have that money and for 1, 2, 3, 4 weeks you can really enjoy life like anything. И с парите, които си събрал за 1, 2, 3 седмици, можеш да се наслаждаваш как си искаш. And when it's all spent, и когато парите свършат, go back to work. Bye-bye. Се връщаш отново на работа. So, those people who are now have a very, like, let's say, our present president of the United States. Okay, сега тия хора, които в момента имат, да кажем, who looks like, you know, everybody envies his position because he's a billionaire and you're this and that. Всеки му завижда, той е милиардер. Although, we can also conclude just money doesn't make you happy, but anyway, privileged by good karma from the past. But now, the way he acts now, will prepare a very dark future. Yes. Just because you were acting good in the past life and now you can enjoy the result, doesn't mean the future will be like that. Само защото ти се наслаждаваш в момента на минали резултати, не означава, че в бъдеще ти ще имаш отново същото. Yes, in other words, even though the result may come from pious activities, the nature of the world is such that once you get that situation of privilege, you may just, you know, lose your good intelligence and become degraded. Естеството на материалния свят, че когато си в добра позиция, много често човек се самозабравя и започва да действа неблагоприятно за себе си. And some who, by their karma, may not have a, such a good position, but, you know, by good association or good fortune, they try to improve, they will actually improve in their life. Но да кажем, има други хора, които са в незавидно тежко положение, въпреки това, ако имат правилното настроение, започнат да действат упорито, те могат да постигнат много добри резултати. But now, all that is material. Всичко това е материално. Все още сме на материалното. So, fortunately, spiritual life and spiritual practice does not depend on that. И за наше огромно щастие, духовният живот не зависи от нищо материално, никакви материални условия. You might say even it's quite the opposite. Даже може да кажем, че почти обратното. One part of the scripture that is said, people who have these privileges, materially opulence and material good birth and beauty, may be an obstacle for spiritual practice. Ведете, реално обяснява, че реално погледнато всички тези благоприятни неща от материална гледна точка могат да изиграят много лоша роля в развиването на нашия духовен живот. Why? Because you're too much, well, you actually, I'm okay. No, life is good. Те създават настроението, че всичко е окей, всичко е прекрасно. Why should I practice anything like that? Why? Защо трябва да си пренасям съзнанието, духовния живот? Няма смисъл, всичко ми е наред сега в момента. I can enjoy. Мога да се наслаждавам. But one who is suffering, then you may become thoughtful. Докато този, който страда, изпитва някакво неудобство, той се задава въпроси. Question. Защо? Yeah, question, you know, well, is this everything? Това ли е всичко? Защо е така? Това е целта на живота. So, in that sense, not to have all these privileges might be an advantage. Така че от една гледна точка човек да няма всички тези привилегии в пълна степен може да бъде доста голям плюс за него. Yes, a plus.
And even on the material level, because actually we are spirit souls, don't forget that, we are spiritual beings, and all these material circumstances, whether, you know, they don't really, they cannot satisfy us. И нека не забравяме, че няма когато ние сме души, ние сме живи същества, които са вечни, не са свързани с материалното, материалната природа, т.е. тези неща просто минават, не е така, че остават завинаги с нас. And therefore you see this like almost contradictory phenomena. Somebody has everything. They don't have any problem with money. They have more money than they can spend. And they're also looking good. And they may even not be really stupid. They have someone that still they're not happy. Why? Затова можем да наблюдаваме този феномен, че някой може да има всичко, богатство, красота, сила, слава и да е нещастен. Just you can even add fame. They may be famous. Може you know, maybe many people have that goal in life. I want to be famous. Много хора имат тази цел в живота, поставят тази цел за себе си, да бъдат известни. So you got everything. Fame, money, beauty, learning. Така че имаш всичко. And still. И отново, все пак си нещастен. Something is lacking. Нещо липсва. And the explanation is of course because it's all material and it doesn't satisfy the spirit. Обяснението е много лесно. Разбираш, че няма, че ти липсва нещо. Просто причина, че ти си действаш отново единствено само на материалната форма, а ти си душа, ти си на духовната форма. And then sometimes they come to the conclusion actually it's the simple things in life that are, you know, really giving the real pleasure. И в един момент те излизат с теорията, че всъщност простите обикновените неща носят истинската насладата в живота. Which means all this artificial, you know, life is it's not really producing a good result. И това е доказателство, че целият този изкуствен живот, който се живее, всъщност не носи наслада, не носи истинско щастие. So anyway, there's nothing by chance that we should. Така че отново се връщаме на темата, че нищо не става. Would you give us practical tips on how to, what we can do in our everyday life, given that most of us have a full-time job in a family and very limited time? So something practical that okay, that's a good question also. Ай, може да е добър въпрос. Нещо практично за ежедневието. Yes. First of all, I can affirm and or confirm it's not easy. Мога да потвърди, че не е лесно да имаме духовна практика. And I have been from practical experience. Аз говоря от личен опит. I have not always been like a free bird now. Не винаги съм бил свободен пътничка, която съм в момента. I have a family with 4 children. Имах семейство с 4 деца. To be maintained. Които трябваше аз да издържам. To work also. Значи съм работил. And now the challenge is simultaneously some spiritual life, my God. И предизвикателството беше как да имаш работа, семейство, деца и също време да конжи. So, not easy. Така че не е лесно. But not impossible. Но не е невъзможно. So then it depends on your priorities. И всичко зависи от нашите приоритети. Because the time for all of us is the same, it's 24 hours in a day. Времето е за всеки едно и също, 24 часа. Now, if some people have that tendency. You sleep 10 or 12 hours, half your time is gone. И ако някой си позволява да спи 10-12 часа, това означава, че половината от времето изчезва. След това 3-4 часа телевизия. And 2 hours, that's right. So spiritual life zero. Да. So somewhere you have to make room. Така че в един момент ние трябва да изберем, да поставим приоритет. Sleep less, eat less, everything less. Да спим малко, да спим по-малко, да ядем по-малко. Well, maybe start with something which is not important. We don't, you know, say don't sleep and don't eat. Нали, окей, ние не казваме, че човек не трябва да спи, не трябва да яде, но трябва да отрежи нещата, които всъщност не му дават нищо. If we really think I don't have time, ако ние си мислиме, че нямаме време, we have to analyze it, if not get some help. Трябва да се анализираме къде е реално погледнато. Ние губиме време, къде изтича това време. Because if we are honest, we will see that yes, I am actually spending time on things that are not very important.
И ако сме искрени, ние ще видим кои са нещата, върху които ние губим време и тези неща няма помимо не ни носи нищо. So if I then understand the importance of spiritual life, I'll make some room, I'll make some adjustment, I have to make some adjustment. Ако ние сме разбрали важността на духовния живот, на духовната практика, тогава ние със силно ще направим място за нея. It's all about choices ultimately. We always have a choice. Всичко опира до нашите избори, до нашите съзнателни избори. I can do this or I can do that. Мога да правя това или това, аз избирам. It's up to you. So, that's the first thing. If we understand the importance, then we can find out how to make some time for spiritual practice. Това е първото важно нещо. Ние просто трябва да изберем. And then the good thing is that spiritual practice quality is better than quantity. И хубавото нещо в духовната практика, че качеството е по-важно от количеството. So, let's take an extreme example. 5 minutes of intense spiritual practice is better than 5 hours of so-so. Каче, wishy-washy type. 5 минути концентрирана духовна практика са далеч по-силни, по-потентни от 5 часа просто е така. So, let's say because of the type of work and the family I really have little time. Каче, окей, имаме някаква работа, семейство и със сигурност имаме малко свободно време. Well, let's see how I can employ that time in the most efficient way. Затова човек трябва да се зададе въпроса как аз за това малко време да имам възможно най-качествено. And if the desire is strong, I really would like to spend more time on this type of activity. И ако нашето желание е силно и ние желаем да имаме повече време за такава духовна практика, then we may somehow experience some miracle happening. There's more time suddenly. Some things are happening in my life. That beyond my control, that allow me to practice more. Може да се случат чудеса в нашия живот и в един момент ние да имаме повече време. Желаното повече време. Yes, that super soul in the heart, he's observing. Тъй като както вече споменахме за свръхдушата в нашето сърце, което ни наблюдава. When Krishna sees, oh, somebody wants to, but there's some difficulty here, he may help us to maybe eliminate some difficulties. Така че когато Кришна вие, че ние имаме искрено желание, тогава може да ни помогне. But that can take many shapes. И тази помощ може да бъде в различни форми, но ще бъде там. I don't want to mention. You know, sometimes it means some things are taken away. Понякога тази помощ означава, че може нещо да ни бъде отнето. Yes, those who are really obstacles. Неща, които and са пречки за нас. Sometimes it may be a little painful because we are really attached to those things. И понякога този процес може да е болезнен в някакъв степен, защото тези неща, които биват премахнати, може към тях ние да имаме привърженост. И от тук нататък да оставим вашето въображение, друго може да стане. But you know, it's not everybody can, we can, everybody can somehow or other do something, even if it's very little. Но важното е, че всеки може да направи нещо. Може да е нещо много малко, обаче всеки може да има духовно проявление. Like, let's say the first principle is hearing. Окей, Ведите обяснява, че първият основен принцип е слушането. Now, слушане, one advice, many times we do some manual work, we cook, or we clean, or we just, you know, combing our hair. Много често ние извършваме нещо с ръцете си, переме, чистиме, готвиме тези. Painting our toenails, or whatever. Поедисваме си ногтите. То не е поедисване, как се нещо лакираме си ногтите. You don't know about this. Yeah, I know. Ask your wife. Yeah. So, but in that time you can turn on some MP3 or what, even you can look at a YouTube video of the Hare Krishnas or hear some lecture or some kirtan. Но през това време, докато ние вършим нещо, ние винаги може да си пускаме звукът на Hare Krishna мантрата или някои лекции по тази. While driving a car, you can turn on your sound system and instead of докато караме колата и да слушаме. Who is now prominent? Justin. Justin. Old school. Is it? Instead of hearing Justin, you hear, you know, I don't know. Some devotees chanting, you know. Okay. Тогава може да слушаме не просто обикновена светска музика, но нещо важно, което свържа с духовното пред. Well, I mean, if we look at it, there's many times in the day where it would be very easy to even to chant. Why not chant in the shower if there is no other time? Дори когато се къпим, ако нямаме друго свободно време, просто докато се къпим, ние можем да повтарям мантрата. Right. Sometimes we just, you know, dumb, deaf and dumb. Някога сме просто глухи и неми. Yeah, we don't
No, why don't you use your time and you can migrate, translate or something? Човек може да си използва времето, интелигентно и да слуша духовна вибрация. You'll be surprised how many times you can find in the day. И със сигурност ще бъдете изненадени колко време, колко много време може да намерите през деня за това нещо. It's a matter of desire. Desire is a very strong impetus. Така че отново всичко е въпрос на желание. Yes, everything is driven by desire. Всичко се движи от желание. I think we are a little over time. Yeah. So we should stop here, yeah. Right here. Okay. And thank you for being so patient. Thank you very much. Your program, Kim Jong-un.